сега ще ви представя изблъсна за подмогната и за дъчерта. Той ще бъде в категория плюс средното 66 кг и 700 кг. И ще се проведе отново в рамките на 4 рунда по 3 минути. Това ще бъде една много очаквана среща между двама добре познати шампиони на България при аматьорите. Редът от тази среща ще бъде Антонио Миронов. И сега, моля да приветствате за полицмейки Буксел Долсиньяно. Тази вечер това ще бъде негов дебют в професионалистите и започваме вече с представянето и на участници в третата среща от боксов сблъсък 3. В синия гъл Красимир Василев от Бургас, който ще направи дебют на профи ринга. Срещу него още една млада надежда в бойните спортове. Борислав Велев Рой в червения ъгъл. 20 години, на 23 е Красимир Василев. Категорията, както казахме, вече е полусредна. 66 кг, 3 рунда по 3 минути. Очакваме от тях малко да пораздвижат публиката в зала Никола Петров и вас пред телевизионните екрани. Една музикална закачка към публиката тук. Също в опит да вдигне малко настроението. Е готово за началото на тази трета среща между двама млади бойци. 23-годишният Красимир Василев от Бургас срещу 20-годишния Борислав Велев. Василев, както казах, вече прави дебют на профиринга, аматьорски шампион по бокс срещу него. Макар и на 20 години вече 5 победи, които всички с нокаут за Борислав Велев Рой. Двамата са сравнително еднакви по височина 173-175 см. И двамата са с сини гащета и червени ръкавици. Трудно ще ги различават, но малко по-високи. Този, който владя центъра на ринга, е Борислав Велев Рой, също шампион в аматьорския бокс. Тези 5 победи с 5 нокаута трябва да ви наведат на мисълта, че е типичен файтер и търси победата. Още в първите секунди на земята е неговия опонент. Предполагам, че е притеснен Красимир Василев. Дебюта си на профи ринга, усеща го това Борислав Велев и започва много-много активно. Усъбори се и публиката. Дясно на вашите екрани Борислав Велев Рой.
Сега много силна серия, доста по-разклати своя съперник, който опитва се да се измъкне от тежката комбинация. Отново е на земята, пада на коляна още и слуша отборяването сега на рефера Михайлов. Да видим дали ще успее да бъде готов да продължи. Готов ли е, какво ще прецени? Да. Със сигурност Борислав Велев ще се опита да приключи двобоя още тук. Видя, че е разколебан Красимир Василев. Осми в последната ранглиста. България е Борислав Велев, само на 20 години. Със сигурност един от големите ни таланти. Отново добра серия, хубав апъркът. Успя да оцели за втори път. Е в безпомощно състояние Красимир Василев. Вече съм убеден, че тази среща няма да наблюдаваме предвидените рундове, но може пък да ме опровергае младият бургаски боксер, който наистина е в състояние гроги. Чуди се по какъв начин да спре атаките на връхлитещия Борислав Велев. Много агресивен. Добре ще бъде, ако успее да дочака края на първия рунд, за да получи някакви указания. Сега обаче много тежък удар отново в главата на Красимир Василев и той отново е на земята. Ще има ли отборяване сега? Не. Според мен е въпрос на време. Няма отговор. Сега и боксера в червения гъл се хлъзна тук, затова да на пода. Глътка въздух за Красимир Василев. Ще му бъде ли достатъчно да завърши по-достойно тази среща. Поредна серия на Борислав Велев. Отново успя този път в трупа и прозвуча и гонга за края на първи рунд. Дали пък няма да и край на матча? Да, точно така. Ето, може би явно превъзходство на Борислав Велев Рой. Поразсъни малко публиката и надявам се и вас, уважаеми зрители на B1B Action TV. Шеста победа за него и шеста с технически нокаут в края на този първи рунд. Да и слушаме се пак официалното решение, но мисля, че бе видно за всички. Диалог с рефера, като показа, че е получил травма при подхлъзването си. Виждате какво е състоянието на неговия опонент Красимир Василев от Бургас. Неуспешен дебют на профи ринга за него, но пък млад боксер, да се надяваме, че следващия му двобой ще има повече шансове за успех. Естествено, награди сега ще бъдат връчени и на двамата. Определено впечатляваща победа на Борислав Велев. Шеста поредна и отново с нокаут. И така, победител с технически нокаут още в първия рунд. Боксерът почина Борислав Велев Рой! Бурни аплодисменти за Борислав Велев Рой. Мога само да гадая, че пряко ръкваме от големия Рой Робинсън. Така, той ще бъде в категория супер полустрена с колена до 72 кг и ще се проведе много в рамка на 4 минута по 3 минути. Рефер на тази среща ще бъде Маруш Марушев. Аплодисменти. Чухте рефер на четвъртата среща от галата, Маруш Марушев. И така, моля да ви да заповяда боксера от Синемо. Тази вечер, това ще бъде негов дебют при професионалистите и негов дебют. Още един дебют на профи ринга, макар и далеч по-опитен да е Трайчо Борисов от София в синия ъгъл. Далеч по-титулован ще бъде неговия съперник. We'll be right back.
горе е супер полусредна, 72 кг. Отново 4 рунда по 3 минути. Далеч по-именит съперник за Трайчо Борисов. Здравко Попов. Самия факт, че е номер 3 в последната ранглиста у нас. И то мога да спомена, че преди него са братите Кобрати Тервел Пулеви. И в момента много престижно класиране на Здравко Попов от Велико Търново. Което освен всичко друго и без загуба до момента. Ето го. Като фаворит определено влиза. Отново до него ще бъде Захари Мотавчиев. Съместния локомотив Горна Оряховица. След тази впечатляваща визитка на Здравко Попов, единствено опитът би трябвало да помогне на Трайчо Борисов. Кажи им чувак, от ско може, баско! Айди, Оранж Каунти! Последни указания преди началото на тази среща, леко ръстово превъзходство за Здравко Попов. Той е 175 см, срещу 170, макар и на 31 години Трайчо Борисов сега прави своя дебют. Да видим и да се надяваме да не се окаже като предишният дебютант Красимир Василев. Виждате как тръгват двамата вихрено в атаки. Трайчо Борисов много смело. Явно е решил още в началото да респектира Здравко Попов. Той е доста по-млад от него, но едва ли би се оплашил от такова бурно начало на Трайчо Борисов. Определено по-голяма част от зрителите и публиката в зала Никола Петров е симпатизира, бих казал, на Здравко Попов. Ай, той се избори! Разбрахте вече 9 мача до момента, 8 победи от тях. Наистина, вече с нокаут и един равен матч. Гори от желание Трайчо Борисов да продължи битката. Паруш Парушев сега обаче успокоява малко страстите на ринга. Тази четвърта среща. Опита срещу младостта, бихме казали. След бурното начало Здравко Попов като че ли вече овладя центъра на ринга. Тук изненада сега своя съперник с един доста силен удар в трупа. Ето и двамата са на земята. Доста интересна ситуация. Предполагам подхлъзване и залитане на един от двамата не беше следствие на удар. Има емоции определено в тази четвърта среща от боксу с блъсък 3. Трайчо Борисов с сините гащета в синия ъгъл срещу Здравко Попов. Бих казал един от местните любимци. Добро попадение сега на Попов. С по-дълги ръце, използва ръстното си предимство, държи дистанция. Се да контратакува Борисов. Поне до момента успява да държи. Сега инкасира тежък удар. Още два и е на земята. На земята Трайчо Борисов. Тук няма как. Следва отборяване от рефера Паруш Парушев.
А тук виждаме, че е от щаба на Трайчо Борисов. Може би загрижени за здравето на своя възпитаник. Хвърлиха бялата кърпа и още е в средата на този първи рунд. Здравко Попов постига деветата си победа, също с технически нокаут още в първия рунд. Неуспешен дебют и за Трайчо Борисов. В две поредни срещи виждаме дебютанти, които обаче явно все още може би не са готови. Показва, че бил готов да продължи Борисов, но тренерския щаб прецениха, че естествено по-важно е здравето на техния възпитаник, така че дори без да се изплати, Здравко Попов доказва, че заслужено е номер 3 в последната ранглиста у нас след Кобрат и Тервел Пулеви. Много престижно класиране. Доволен е и Захари Мутавчиев, разбира се. Така че има два поредни матча от Бос от Бъсък 3 се стига до технически нокаут още в първия рунд. Аплодисменти за Здравко Попов. Много борба с една от ръкавиците на победителя в тази среща. Да, виждаме, че е в кондиция Трайчо Борисов. Съжалява със сигурност за поздравление и за него. Да. Тя компетентна публика. Поздрави между двамата. Така шегичка си прави с него Паруш Парушев сега. Леко повдигна ръката му. А има настроение на ринга. Абсолютно заслужено. Един от най-талантливите ни боксьори, Здравко Попов, записа своята поредна победа в кариерата си. Уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ, насочваме се към петата среща от боксус Блъсък 3. Тя е в категория полусредна, 64,5 кг. Отново 4 рунда по 3 минути. Дали обаче ще ги видим всичките, вече зависи от двамата боксери. Първият, който излиза на ринга, е Самуил Димитров Сами от София. Определено не е от най-познатите имена у нас. Его съперник ще бъде съгражданият му от столицата Веселин Марков с прякор професора, който участва в предишното издание на боксов блъсък. Има закачка между двамата среща. Предполагам, че това може би се явява и нещо като реванш. Доста амбициозно Веселин Марков да носиш прозвището професора в тази крехка възраст. Thank you.
със сигурност не очаква интересен реванш в първата среща между двамата, макар и по точки. Веселин Марков, професора, се наложи над Самуил Димитров сами, който сега със сигурност ще търси реванш. Тази среща номер 5 от бокс от Бъсък 3, полусредна категория 64,5 кг. Добре ще ги различават, те са черните гъщета е Самуил Димитров. Червено е Веселин Марков, професора. Еднакви на ръз. Внимателно започват. С обратен гард се започва Самуил Димитров. Полагам, не е изненада за Марков. Атака от страна на Марков. По голямо самочувствие, естествено, започна от голове. Сега опита се да го клъвне тук Самуил Димитров. Успя на време да избегне удара. Без страх започва боксера в синия ъгъл. Наистина е амбициран пределно да се реваншира. Опитът е на страната на Марков, макар и съобщен на 21 години. Той е 12-ти в последната ранглиста у нас. Добро постижение. С оглед на малкото се среща на профи ринга. Сега добре е приклещил в ъгъла своя съперник, който обаче не само се брани, добре опитва се и да контратакува. Определено не е добра тази позиция, която е взел Самуил Димитров и сега го усети доста здраво с няколко тежки попадения и в трупа, и в главата. Добре, добре планира атаките си Веселин Марков. С задната си лява ръка опита да изненада професора сами, но не се повиши. Отново е опрян до въжетата, където инкасира поредица от удари сега. Секунди на този първи рунд. Опитва се, въпреки така доста неизгодната позиция, която взема постоянно във ъгъла. Сигурно се очакваме доста повече интересни моменти от тях двамата в следващите рундове. Четири са определени тук в тази пета среща от бокс от Бъсък 3. Очакваме и малко по-високо темпо, все пак 64,5 кг. Спокойно изглежда Самуил Димитров. Е готово за начало на втори рунд. С тази пета среща, с която се преполовява вече галата. Самуил Димитров с черните гащета в синия гъл, срещу него Веселин Марков, професора в червено. Като виждате как дебне своя опонент. Внимателно го следи и сега му нанесе много тежък удар в главата. Добре се чувства, може би само, да. Носи на удари. Още една серия. Добра защита. Компактен е прибране. Сами, но... В никакъв случай не можем да
кажем, че печели в стилна игра. Сега ще има глътка въздух още, като бъде. Завързан. Кеси. Възможно за още малко указания. Също получава и Веселин Марков. Крепа от трибуните за Веселин Марков, който сега отново нанесе два бързи удара. Неофициална забележка от страна на рефера. За да вдигне малко главата сами. Като отново сам се наврява в ъгъла и сега отново поредна наказателна акция на Марков. Глуха защита тук за сами. Никога не води до нещо добро това. Казва, че е добре, опитва и да контра такова. Странна тактика поне за мен, но... Може би, знаеш, сме казвали много пъти, толкова колкото позволява съперника. Марков не му позволява въобще да разгърне. Ето сега попадна един апъркът, проби защитата и на земята е, да. Няма как да донесе успех. Такова държание на ринга, се слушва сега отброяването. И да, според рефера на ринга, може би самия сами е казал, че няма как да продължи среща след толкова глухи защити, в които изпадна за кратко време. И тази среща няма да догледаме до края. Очаквана, бих казал, победа на Веселин Марков. Така че реванш не се получи тук. За втори път професора успя да надиграе своя съграждане сами. Записва пореден успех. Чуем сега официалното съдийско становище, но... Да, виждаме даже, че не е изпотен. Разбира се, ще има предметни награди и за двамата участници. Ще среща вече ще вдигнем килограмите. Нека обаче да дадем заслуженото и на двамата и за поредния успех на Веселин Марков с доста предизвикателното прозвище професора. Повтарям още веднъж 12-ти в последната ранглиста на професионалния боксов съюз у нас, който е с помоществувател на боксов блъсък 3, организиран от Локомотив Горна Оряховица и промоутера Васко Алексеев. Да чуем сега решението. Логично, технически нокаут във втория рунд. Категоричен успех за Веселин Марков срещу Самуил Димитров сами.